Телата ни не са вечни. Идваме на тази земя, оставяме нещо, изчезваме за малко и след това се прераждаме. Това е цикъла на живота ни, на съществуването ни, на душата ни. И каквото оставим в този живот, това намираме в следващите прераждания. Някои остават деца, някой творчество, някой труда си, а за съжаление някои не остават нищо или остават зло. През този живот всеки твори бъдещия си живот и бъдещите си прераждания. Творците правят много. Променят света, променят обществото, променят мислите ни. Техният труд, техните картини, техните текстове, тяхната поезия, тяхната музика влияе на всички нас. За съжаление в наши дни не останаха много творци. Няма истински песни. Всичко се чалгализира и опошли. Всичко се принизи. А истинските стойностни творци малко по малко изчезват. Затова призовавам всички, които имат творческото в себе си, да започнат да правят песни, да пишат стихове, да помогнат да възродим България, да помогнат да дадем път и шанс на малото поколение. Правете музика, правете песни. Пишете фолклорни песни. Народната музика също трябва да е жива, а не само да се пеят старите песни. Пишете истински, стойностни текстове. Само така ще заглушим гнусната чалга. Само така ще извисим душите на хората. Дори да не можете да пишете текстове, дори да не можете да пишете музика, дори да не можете да пеете, пак може да правите песни. Изкуственият интелект помага за всичко. Всеки от нас може да бъде творец. Всеки от нас може да помогне за България, за възраждането на българския дух и за извисяването му. Аз вече започнах да създавам песни. Започнах да създавам ремиксове на старите чалга песни. Някои от които имат хубави текстове, но са опошлени от гадната музика. Хората инстинктивно харесват по-доброто, но когато нямат избор, слушат само чалга. Изборът трябва да е не само в това да избереш музика, но да имаш избор, да има хубава музика в заведенията, обкръжението ти да слуша хубава музика. И това трябва да го променим всички ние. Трябва да създадем и нов истински български стил, както направиха гърците преди десетилетия. С заповед на Министерството на културата трябваше да се пускат само гръцки песни по радиа и телевизии и по заведения, но истински гръцки песни, написани от гръцки композитори и с гръцки текстове. И така се създаде новата гръцка музика, поощрена от правителството. Това трябва да се направи и в България. Нулева толерантност към чалга, към ориенталска, индийска музика и спонсориране на истинска българска качествена стойностна музика. Аз не съм композитор, не съм поет, не съм певец, но започвам да творя музика, защото се боря за спасението на България по всички начини. Подкрепете ме и правете и вие същото, за да има България, за да има бъдеще за нас и за децата ни. Да живее България, да бъде ария.